Какво не трябва да прави кредитният ви консултант? До сега не съм правил такова видео, но ще ви кажа по какво да познаете, че кредитният консултант, който сте избрали, нещо не върши работата си както трябва. Кредитният консултант трябва да изпълнява изискванията на закона за кредитите за недвижими имоти на потребителите и да ви даде максимално ясна, прозрачна и точна информация за кредитирането, което искате. Кредитният консултант не трябва да ви иска пари. Всички големи, доказани кредитни консултанти работят безплатно за клиента. Кредитният консултант трябва да ви даде минимум 3 оферти и това трябва да са 3 най-добри оферти на пазара. Кредитният консултант не трябва да ви дава стандартни оферти, тези, които ги виждате по сайтовете на банките. Пазара в България последните години е пазар на пряко договаряне и кредитният консултант трябва да направи максималното, за да договори специални условия, различни от стандартните условия на банките, за вас, съобразно вашите доходи и вашите възможности и това, което искате. Кредитният консултант не трябва да ви каже: ще те заведа в тази банка, защото там имам човек с връзки и той ще ти направи кредита. Не. Кредитният консултант трябва да ви даде най-добрите оферти, да ви обясни всички плюсове и минуси за тях и вие да имате право на избор. Вие сте тези, които ще изберете от офертите му най-добрата и банката, в която искате да бъдете кредитирани, след като сравните точно цифрите, които са в тях. Кредитният консултант трябва да ви съдейства за експертната оценка, за входиране на кредита, искането за кредит, за събирането, окомплектоването на документите, за проследяването на целия кредит до процеса на одобрение. То е добре да е с вас на подписването на договора за кредит и да ви отговори на всички въпроси, когато прочетете договора и има нещо неясно за тях. Използвайте пълния потенциал на кредитните консултанти, защото само тогава ще сте спокоен, че сте изтеглили 25 или 30 годишен кредит при най-добрите условия и това е ниско рисково за вас.